Зеленчуци. Който не яде, той голям не ще да порасте. Не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Морковчето казва: ела тук. Рябата крещи и тя напук. Лека, чешка. Леля, селка, въгъла се смей. А думата червеней. Браво, Наран! Малко чуди. Коя е тази песен, мам? Чудите. За зеленчуците. А защо плачат дечицата в детската градина? Чушата. Защо плачат дечицата, мам? Пачет. И лелите какво казват? Лелите. Какво казват лелите на дечицата? Пуши. Куките. Какво казват лелите? Ките. Че майките какво? Маките. Майките ще дойдат. Дадет. Ти ядеш ли супа там? Да. А сядаш ли на гърнето? Не. Защо? Не. Защо? Леля. Лелята слага ли те на гърнето? Мамиш. Бати къде отиде? Пиш. Бати къде отиде? Пиш. Да плува. Пуа. Какво имаш на блузката ти отпред? Какво е това на блузката? Пух. Мечо пух. Рали, какво яде, мамо? Нино. Нино? Нали яде Нино?